Ugo, iubimi moi, znam ce sunt. Nu iscam da si predstavesc ce si do men. Ela, scapi, cel život няма да ми стигне да моля за прошка заради онова, което сторих. Аз те обичам. Приближи се. Ела. Ела. Любов моя. Целуни ме. Нуждая се от целувката ти, за да продължа живота си и без теб. Целуни ме, скъпи. Acercarme a ti, pero me frena la razón, oculta en lo más profundo de mi ser. Доктор, бъдете добър. Когато наближим, спрете пред къщата на Обрегон. Не, глупако, първо отиваме на гробището. Не се сърдете, казах го, защото къщата на Обрегон ни е на път. Защо да не се възползваме? Моля ви. Май не разбирате сериозността на положението. Днес опитаха да отворят гроба на Уго. Ако не беше Соледат, всичко щеше да се разкрие. Мислите ли, че отново ще опитат да отворят гроба, доктор Макс? В града има доста любопитни хора, които направиха от Уго Демедина мит и искат да знаят дали наистина той лежи в онзи гроб. Обезобразим ли лицето на Мигел? Ще го направим трудно за идентифициране и всичко ще приключи. Хайде! Любов моя, не си отивай, моля те. Не искам този сън да свършва. Искам да те докосвам. Да те целувам. Да чувствам, че сме заедно, любими. Умолявам те. Не, не, Соледат. Няма да успееш да ме подлудиш с думите си. Не ти вярвам. Скъпи, не говори така. Не ти вярвам. Не ме наказвай с безразличието си. Аз те обичам с цялата сила на сърцето си. Обичаш ме? Знаеш ли как купнеех да изживеем този момент? Скъпи мой. Знаеш ли? Обичам те. Искам само да ти докажа с една своя целувка, че си любовта на живота ми. Единственият, който съществува за мен. Целуни ме. Quiero perderme en tus sentidos para no saber quién soy ni lo que debo ser. ¿Qué está pasando aquí? Какво правят тези мъже точно на гроба на Уго Демедина? Ти си новият пазач? Да. Как е тази вечер? Любими, трябва да ти кажа нещо. Не казвай нищо. Много е важно и за двама. Искам само да те почувствам, Соледат. Искам... Искам да усещам, че си моя. Само моя. Не желая да се събуждам. Искам да остана така с теб. Ти си единственият мъж в живота ми. Обичам те. Какво има? Не съм единственият, Соледат. Какво? Не съм. Това
единствено. Не е нищо повече от един сладък и жесток сън. Моля те, не си отивай. Остани още. Моля те. Затвори очи. Не. Заспивай, Соледат. Не искам да си отиваш отново. Заспивай. Заспивай. Обещай, че ще се върнеш. Заспивай. Обещай ми. Заспивай. Заспивай. От мъка, че съм го загубила. Мислех, че е до мен. Винаги беше с мен, но това е защото силно желаях да го видя отново. Соледат никога не е била влюбена в Уго де Медина. Разбра за финансовото ни положение и прие да се омъжи за него от интерес. Че не беше сън. От тук, госпожо. Лело, моля те, сигурна ли си, че искаш да стоим тук? Това е истинско свърталище. Нямам друг изход, Елойса. Еркулес, навярно, е с онези негодници бурки. Трябва да знам защо се бави толкова. Смятам, че госпожица Елойса е права. Тук не е място за вас. Ако позволите, мога да вляза и да потърся Еркулес. Чудесна идея, Алберто. Ти влез, ние ще чакаме тук. Не се бави, моля те. Няма. Боя се да не се е случило нещо. Нищо не се е случило. Да си вървим. Господине, какво е? Главата ми. Къде са? Ранен сте, позволете да ви помогна. Какво се е случило тук? Кой ви удари? Бурке. Хванах ги, но някой ме удари по главата. Изглежда се избягали. Госпожа Ребека ви чака на входа. Да вървим, елате. Поне оставиха това. Хайде. Елате с мен, моля ви. Мили, какво ти е на главата? Някой ме удари, не успях да се защитя. Взел си книгите? Казах ти, че моите методи са по-ефикасни от твоите. Невероятно, Еркулес. Най-после успя в нещо. Знаех, че няма да ме разочароваш. Не мога да разбера, господаре. Тук се повтаря, че госпожа Соледат е измамница, че изобщо не й вярва, а толкова време се сбогува с нея. До много е влюбен. Нормално е да се лута между чувствата и обидата. До много обича госпожа Соледат много, нали? Толкова, че не съм го виждал никога такъв досега.
А ти? Обичаш ли ме колкото той нея? Малко е рано да говорим за дълбоки чувства, не мислиш ли? Колко съм глупава. Мислих, че съм важна за теб. Но съм грешала. Марина, държа много на теб. Чувствам се щастлив, когато си до мен. Но не ме обичаш. Обичам те много, но трябва да ми дадеш време и онова, което е в сърцето ми, да може да разцъфти. Господине, какво стана там? Не беше сън. Почувствах те, скъпи. Ти беше тук. Къде си? Уго? Събуди се. Помощ! Соледате, става нещо. Доного. Успяхте ли да видите госпожа Соледат? Ароматът на устните и за малко да ме накара да загубя контрол. Тя разбра ли, че сте вие? Тя... Никога няма да си обясня магията, която ни обгръща. Господине, това значи, че госпожа Соледат не е разбрала, че сте били там. Не. За Соледат това беше просто сън. Не биваше да я търся. Не биваше. Божичко, дъще, какво има? Соледат, скъпа. Урсула, помогни. Помогнете ми, моля ви. Не искам да загубя бебето, умолявам ви. Скъпа. Помогни ми, татко. Помогни ми. Моля те, помогни ми. Е, сестър. Добра работа свърши. Книгите, къде са? Не се притеснявай. У Елоиса са. Трябва да намерим указанията. Спокойно, не се тревожи, имаме време. Ще ги открием. Трябва да ти кажа нещо. Сега ще си получиш наградата. Спокойно, спокойно, госпожо. Няма да се случи нищо лошо с бебето. Отивам за доктора. Кажи на Хасинто да те закара по-бързо. Не исках да се случи това. Не исках. Дъще, спокойно. Най-важно е да си спокойна. Мамо, моля те, не позволявай да се случи нещо с бебето. Умолявам те, мамо. Изглеждаше толкова искрена в отчаянието си. Думите бяха така убедителни. Всичко е просто измама. Господарю, простете, че ще го кажа, но страдате твърде много, а не е честно. Разкрийте се, кажете, че сте жив, кажете истината. Направете го. Марина, моля те, как смееш? Борете се за чувствата си. Отворете сърцето си. Направете го и ще облекчите болката.
остава в къщата. Сигурно Соледата разбрала, че не е било сън и се е разстроила. Помислете, господаро. Тя ви смята за мъртъв. Представете си какво е било да ви види отново. Изчакайте тук. Искам да се убедя, че Соледат е добре. Господине, господине! Лелю, Ребека, отвори, моля те. Трябва да ти кажа нещо. Елоиса, сега не мога да те приема. Лелю, много е важно, отвори! Лелю! Какво има? Не разбираш ли, че съм заета? Не бързай толкова да празнуваш. Пригледах книгите. Липсват няколко страници. Какво каза? Някой е скъсал страниците от книгите и сигурно точно там са указанията за съкровището. Какво ти става, глупако? Едва не ни сгази. Доктор Макс? Същият. Доктор Макс, това е чудо. Слава Богу. Първо ме обиждате, а после се радвате, че съм аз. Докторе, трябва веднага да дойдете в къщата на Обрегон. Спешно е. Каквото и да е, ще почака. Сега имам друга работа и бързам. Моля ви, докторе, умолявам ви. Сериозно е, госпожа Соледат може да умре. Няма да ви пусна, докато не се съгласите да дойдете с мен. Говори най-после, къде скри страниците? Казах ти да не се доверяваш на този тип, той е предател. Мислиш, че няма да разбера? Искаш да се докопаш сам до съкровището на Еремиас? Ребека, нека обясня. Не е каквото си мислиш. Кълна се, когато намерих книгите, страниците вече липсваха. Не стави, циник. Леля не е глупачка. Няма да излъжеш. Не се меси, Лоса. Това е между мен и Ребека. Грешиш. Всичко, което е на Леля, е и мое. Дайте, не ме карай да губя търпение. Не са у мен. Не лъжи. Щом се съмняваш, потърси в дрехите ми. Нямам нищо. Ще говоря с Алберто, изобщо не му вярвам. Не, чакай. Чакай. Щом книгите са били в дома на Бурке, значи трябва да знаят къде са тези страници. Увериха ме, че така са ги намерили. Заплаши ги, но нищо не казаха. Сигурен съм, че и те не знаят. Лъже, Лелю. Херкулес е в комбина с Бурке. Не е вярно. Добре, щом книгите и страниците не са при Бурке, единственото, което ни остава да мислиме, че са у Енрико. Нали така? Ами ако Естера разбрала за съкровището и тя откъснала страниците? Не, не е възможно. Има достатъчно проблеми на главата да мисля за това. Трябва да намерим онзи Енрико. Разбрали, Еркулес? Намери го. Докторе, заповядайте. Дъщеря ми е много зле. Добре, че срещнахме доктор Макс на разклонението. Отведете ме при нея, бързо моля. Елате с мен. Почакайте, докторе. Преди да прегледате дъщеря ми, трябва да ви кажа нещо. Соледат е бременна. Бременна? Докторе, преди да помислите нещо лошо, е важно да знаете, че детето, което чака, е от Осида Земедина. Трябва да намеря указанието за съкровището на дом Еремиас. Но къде? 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 Нищо не разбирам. Дом Еремиас, защо го правите толкова трудно? Не е нужно да ми давате обяснения, госпожо. За мен дъщеря ви е просто пациент. А и да си призная, изобщо не ме интересува от кого е детето, което чака. Знам, докторе. Искам само да избегнем приказките на хората. Дъщеря ми изстрада много. Трудно ще понесе хората да говорят за нея. Дъщеря ви беше омъжена кратко време за Донал Сидес. Значи бременността и още в началото. Нали така?
Докторе, срамувам се, но истината е, че Солдат имаше тайна връзка с Алсидес преди годежа Суко. Достатъчно обяснение. Заведете ме при нея, моля. Хайде, да отидем там. Да, докторе. Тежи. Готово. Да отнесем сега тези неща в къщата на Обрегон. Не ми харесва идеята, но да използваме, че докторът е в къщата. Виж. Тази каретена до ногу. Мирна праха му. Какво правят Борис и Марина там? Не е наша работа. Да вървим да върнем тези неща по-бързо. Как е дъщеря ми, докторе? Положението на Солдат е много деликатно. Какво искате да кажете, зле ли? Получила е кръвоизлив. А в нейното положение това може да е опасно. Тя самата призна, че не се случва за първи път. Бебето добре ли е, докторе? Ако се пази, нуждае се от пълен покой. Ако е възможно, по-малко да излиза навън, а най-добре да не излиза до края на бременността. Солдат чака дете от Алсидес. Господине, не е възможно. Госпожа Солдат за кратко време бе омъжена за дон Алсидес. Явно не е било пречка. Господине, мисля, че детето е ваше. Борис, Солдат и Алсидес са имали тайна връзка много преди да се сгодим. Сега разбирам защо, брат ми. Разбира се. Сега разбирам какво се опитваше да ми каже Алсидес. Ще ми дадеш нов шанс, въпреки че спечелих любовта на Солдат. Сигурен ли си? Ще ми дадеш нов шанс, въпреки че Солдат ще ми роди дете. Аз мислех, че брат ми сигурно лъже. Измамиха ни, господине. Измами ни, Борис. Измами ни. Не искам да остана и секунда повече на това място. Да се махне. Аз съм виновна, докторе. Бях много разстроена. Притесних се, защото сънувах сън. Сън? Какъв съм, госпожо? Уго беше тук. С мен. Видях го. Какво говориш, дъще?
Успокой се, скъпа. Било е само сън. Трябва да си починеш. Не, мамо. Беше наистина. Видях го. Можех да го докосна. Наистина. Повярвай ми. Трябва да вървя, извинете ме. Докторе, хонорарът ви. После, госпожо, сега бързам. Вие какво правите тук? Казах ви да изчакате отвън. Не се ядосвайте, докторе. Беше за благородна кауза. Върнахме нещата, които бяхме взели от тази къща. Не видяхте ли нещо странно? Странно. В тази къща, простете, всичко е странно. Като почнем от физиономията на Доня Естер. Странното е, че сте тук, нали? Трябваше да прегледате госпожа Соледат. Прегледах я. Дори говорих с нея. Соледат твърди, че Дон Уго е бил при нея. Че я е целунал. И е било наистина. Бедната. Става все по-зле. Май не успяхте да изтриете съзнанието й. Тук се случват странни неща. Отвън видяхме каретата на Дон Уго. Марина и Борис също бяха там. Сигурни ли сте? Хайде. Ще чакам отвън. Подозирам, че Уго де Медина е жив. Къде беше? Чакам те цяла нощ. Кръчмата. Бях в кръчмата за малко. Миришеш на ефтин женски парфюм. С коя беше? Как смееш да ме затваряш тук цяла нощ, докато се въргаляш с жени, Фабио? Не казвай, че ревнуваш. Мислех, че не те интересува. Прави каквото искаш. Не ме интересува. Интересуват ме единствено парите ми. Парите? Нашите пари? Свърши. Какво каза? Как може да си толкова циничен, Фабио? Съжалявам. Но не ми провървя на карти. Вече нямаме никакви пари. Глупак такъв. Сега ще трябва да работим. Да. Ще попитам в болницата. Бях доброволка през войната и работих като сестра. Може да помогне. Няма да ти позволя. Ще те разкият. Ай... Някой негодник може да ти посегне. Не ставай глупав. Нуждаем се от пари. Току-що каза, че нямаме нищо. Налага се да работим. Да, така е. Но ще работим заедно. Не смятам да рискувам. Знам какво ще правим. Започвам още до вечера. Сигурен съм, че бяха тук. Нали, котенце? Да. Тук. Убедени ли сте? Разбира се. Има следи от карета. Ето. От дяволите. Казаното от Соледат може да е истина. Какво е казала госпожа Соледат, докторе? Добре ли сте? Да нямате температура? Да не би тези халюцинации да са взели да стават заразни. Не ставай глупава. Обеден съм, че тук става нещо странно. Вярваме ви, докторе. Вярваме, не се притеснявайте. Не е ли по-добре да си свършим работата? Да. Да вървим по-скоро на гробището. Докторе, как е госпожа Соледат? Какво е? Какво се е случило с нея? Нещо с главата ли? Какво е? Не ви интересува. Да се махам от тук. Мисля, че щом ще работим заедно, трябва да сме добре информирани, нали? Точно така. Ако е истина, че Борис е бил тук, тогава
Подозренията ми, че Уго де Медина е жив, ще се потвърдят. Възможно е и ще разбера това. Ще разбера. Соледат е лицемерка. Като че не знаем тайната й. Не й пука за Уго де Медина. Знам. Нямаше да повярвам, ако самата Естер не бе казала на Леле, че Соледат е била любовница на Осидес преди го дежа й с Уго. Ще те изтръгна от сърцето си, Соледат де Обрегон. Кълна се. Госпожо, притесних се от онова, което казахте за Донуго. Не, не искам да се тревожиш. Не става въпрос за мен. Тревожа се за родителите ви. Да, имаш право. Сигурно съм си въобразила. Обичам толкова Уго и имам чувството, че го виждам навсякъде. И аз така мисля. Лошото е, че родителите ви няма да разберат. Да, права си. Няма да говоря повече за това. Освен всичко, момента най-важното за мен е бебето. Трябва да мисля единствено и само за него. Соледат ме притеснява. Отново говори, че вижда Уго навсякъде. Надявам се да не се отрази зле и да се побърка. Трябва да я подкрепяме, за да преодолее всичко това. Така ще се отдаде на детето си. Лукас, защо не пишем на сестра ти Антония да дойде и да ни помогне за Соледат? Утре рано ще изпратя телеграма на сестра ми. За Бога! Това не са ли нещата, които изчезнаха сутринта? Които откраднаха онези негодници? Не разбирам. Върнали са откраднатото? Странно. Дали тези хора не са още в къщата? Успокой се. Събуди се! Идиот си, идиот! Нехте да пазиш гроба на Уго де Медина. Не да спиш. Да, господине. Ама чистот. Но ще разкрия тайната ти. Ако си жив, негоднико, ще имам новината на годината. И ще я обявя на целия свят. Мъжът, който избяга от смъртта. Хубаво заглавие. Мъжът, който избяга от смъртта. Трябва да го отбележа. Стой! Подяволите! Дай светлина, Боркесита. Не виждам добре. Гермо, да се махаме от тук. Чувам стъпки. Ела, върви страхливо, котенце. Не, не, Гермо. Хайде. Не, Гермо. Гермо. Чакай. Значи вие сте оскърнителите на гробове. Алсидес, много съжалявам, че не успяхме да се обичаме като истински братя. Простете, че се намесвам, господине, но брат ви не чувстваше мъка по вас, когато всички ви мислеха за мъртъв. Той не е виновен, Борис. Не е виновен. Въпреки, че сме една кръв, винаги сме били различни. Когато бяхме деца, родителите ми разбраха, че страдам от каталепсия.
Алсиде започна да гледа на мен като на враг. Но тук, на това място, ранен и без сили, ме помоли да го оставя. Молеше ме да се спася. Реката е много пълноводна, господине. Сигурно се е ударил. Не заслужаваше да умре така. Доного. Толкова е несправедливо. Доного. Защо съдбата не ми даде възможност отново да имам брат? Доного. Винаги ще бъда до вас. Соледат отишла на гробището и спряла ексхумацията на останките на Уго де Медина. Страхотен скандал. Да. Казват, че затворили онази част на гробището да не влизат хора, но всъщност било като градски площад. Признавам, за пръв път в живота си ми правиш услуга, Уго де Медина. Благодарение на теб, Соледат не подаде жалба срещу мен. Донесе ли каквото казах? Да, господине. Мисля, че много скоро ще изляза от тук. Дай тази бележка на Раул. Кажи му да спазва безусловно инструкциите ми. Не показвай това на никого. Не казвай и дума на майка ми. Ясно? Както заповядате, дон Артуро. Много благодаря. До скоро. Ще изляза от тук по-скоро, отколкото предполагах. Спри, Борис. Някой идва. Спри. Добре, че ви срещнахме, дон Борис. Открихме тези двамата да сквернят гроба на Уго де Медина. Какво казахте? Открихме гроба на дон Уго разровен. С лопата. Те бяха там. Не, вярно. Само минавахме оттам. Да, господине. Дон Борис, трябва да ме придружите. Показанията ви са важни. Да обвиним тези негодници. Господине, моля ви, вие ни познавате. Знаете, че не сме способни да направим такова нещо. Моля ви, спасете ни. Съжалявам, в момента не мога да ви придружа. С Марина заминаваме за друг град. Дори закъсняваме. Така е, трябва да сменим дилижанса. Но ще се върнем да решим този въпрос. Добре, но в такъв случай ще ги задържа. Докато се върнете. Дон Борис, не ни оставяйте тук. Умоляваме ви, моля ви. Моля ви, дон Борис, моля ви. Не е честно. Умоляваме ви. Всичко е доста странно. Бурки нямат мотив да отварят този гроб. Господаро, да не искате да им помогнем? Те ми спасиха живота. Няма да ги изоставя. Борис, займи се. Ще продължа сам. Господине, но сам посред бял ден. Ще ви разкрият, опасно е. Не се притеснявай, никой не ме познава на юг от тук. Ще се срещнем утре в хотел Алкала. Багажът ще е там. Ще се регистрирам под името Себастиан Монтес. Ясно? Ще намеря документи с това име, господине. Дон Лукас, какво правите? Урсула, спокойно. Аз ще отнеса закуската на жена ми в леглото. Мисля, че имаш право. Трябва да правя подобни жестове, за да върна романтиката в брака ни. Много се радвам, че мислите така. Притесняваме дъщеря ми. Събуди ли се? Мисля, че да. Но знае, че трябва да си почива. Добре. Отивам. Дон Лукас,
Сега се сетих. Госпожа Естер не е в стаята си. Стана рано и полива цветята в градината. Ще отнеса закуската в градината. Романтично, нали? Отнеси сока на дъщеря ми. Ако искаш, и ти го опитай. Аз отивам да поглезя съпругата си. Добре. Добър ден. Добър ден. Търсих те. Виждам, че днес сте много по-добре. Да, малко по-добре съм. Във всички случаи трябва да останете в леглото, да си почивате, както каза лекарят. Не знам какво да правя. Исках да отида да подам жалбата срещу Артуро, но не бива да излизам. Значи жалбата ще трябва да почака, госпожо. Да. След всичко, което се случи с нощи, не искам да подлагам на риск бебето. Много добре. За сега изпийте този сок, който приготви баща ви. Баща ми? Не само това. Сутринта стана рано и приготви закуска за Доня Естер. Елате. Какво? Закуската, скъпа. Носиш ми закуска? Добре ли си, Лукас? От много време не си проявявал такова внимание. Днес искам да те поглезя. Добре. Благодаря. Какво искате? Кои сте вие? Какво искате? Лукас! Лукас! Пуснете ме! Пуснете ме! Лукас, помогни ми! Мамо! Мамо! Естер! Мамо! Мамо! Обличат майка ми! Помогни на татко, моля те! Пуснете я, негодници! Пуснете майка ми! Помогни, Урсула! Мамо!